Супер сте! Абсолютно разкошни. Благодарим ви. Може би много от вас, тези, които са в близо така до музикалните среди, знаят много добре какво се случи в петък. И сега, след като Кирил Маричков гледа отгоре, искаме да направим нещо, за да почетем неговата памет. Искам просто да ви помоля, млади колеги, всички на крака и да изпратиме Кирил Маричков с ръце вдигнати горе, с ръкопляскания. Много силно и много от сърце. Да не види. Никога да не го забравяме. Това и аз. Благодаря ви. Киро, гледай. И понеже точно в духа на това, че музиката е вечна и продължава и преминава през поколенията, сега за да изпее клетва ще викна тук един много талантлив младеж да излезе насам. Нео, не се кри! Айде всички заедно да го изправим. Всички пеме заедно, айде! Да му